Продължаваме влога от някъде до някъде. Ще питаме на хората 5 евро или мистери бокс. Ето го мистери бокса. Снимаме за Мерис сандвичес. Да видим колко 5 евра ще изхарчим днеска за това видео. Нямаме днеска втори оператор, който да снима YouTube видеото, но... Вле, има така много некрасиво. Не бе, ти си лутове, за какво да избера това бе, брат? Имаше едно и такова, дето нямаше нито линийки, брат. Перфектният кът. Знаете ли какво действие върши оператор? Снима, обработва, помага с измисляне идеи и пак не му плаща. Печелите безплатен обяд от Мерис. Ама за всички? Ама за всички ли? Всички, нали? Ма това е много леше, вие сте 4 бе, брат. Правим ви контента за цял ден. Да, правим Ние сме от София, търсим метрото. Софиянци, да. Ние сме от София. И тук метро няма. И трамвай. И трамвай. Добре, знаете ли какво правим тогава? Вие ще точно 4. Да. Играем на камък, ножица, хартия. Така, виж, ти играеш с него, ти играеш с него. Най-добър до 3. Ама до 3 или? До 3. Айде, дайте. Камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Аре бе. Аре бе. Айде бе! Камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Така. Ножица, хартия. Раз, два, три. Кажете ми някакви такива достопри... Примечателност. Да, в София. Тоест забележителност. Да. НДК, Графа, Седмака, Витушка. Седмака е много хубаво място. А в граф Дракулата ли живее? Не, това е улица... Това е улицата кръстена тук на, само, че е на трамвайни графа релси. певеца. А тук Сердика. какви са думите, дето най-много използват? Например, в София както е брат, някакви такива. Така, майна много го има, майна. А майна не беше от Варна. Айляк има също. Айляк го има много. Какво ще? Амини киселини също има. Това откъде идва? Не знам, брат. От мозъка ми малко. Тия 5 евро за нас ли са? Не. Чай, че не се чуеш, бе, глупав. По хапка си направи, бе. Дай. Не ги слушайте, те са... Много хубаво. Ей, тук ще седнем просто да е така красиво. Опа, да, застанете някакво застанете като някакви герои аниме, моля ви. Добре, а за... бащата звън. Там момчето от Бушидо, ще говориш някакво другаде. Сега ще дойдат талантите на Локо и Ботев, Аксел Велев и Иван. Искаме да благодарим и на нашите партньори от мястото за всеки истински футболен фен. Иска, брат, моля ли да влезнеш, да кажеш за чанта да ми донесеш една батерия, брат. Вземе тук. Ето го нашия човек. Какво мислиш за днескашния процес на снимане? Много се изтормозих, не аз идвам от актьорско майсторство, брат. Така, бизнес. Охо, фенки вече, фенките си качат. Ма не знам. От колко време тренираш футбол? Трети клас, брат. Горе до 7-8 години, като имаше нали, спирания доста чести. И да, какво да ви кажа, почваме да снимаме вече пак. Сега ще дойдат Сега ще дойдат талантите на мъжкият... Сега ще дойдат талантите на Локо и Ботев, Аксел Велев и Ивайло Видев. И след част съм шампион из кауза. Запишете се. Густ! Това толкова хубаво беше на камерата. Ще вземем една 5-минутна почивка да си направим, защо да не? Нали трябва и да се почива, не може само да се бачка. Бат, не знам, що те снимам. Не знам, що те снимам. Оля, ако се лозна. Внимай, брат. Трябва да стъпваш с един въпрос. Аз не мога как целя, брат. Не! Да отидем да купим някаква тениска, брат. Май. Аре. Се прибрахме и сега
остана да обработиме видеото и какво да кажа още. Това е.